Ана Панайотова се казвам, от Бургас, на 52 години, адвокат. Причината беше, че предните ми зъби, горната част, се бяха вече поизтрили, т.е. аз нямах добра захапка. При едно падане преди години ми беше счупен преден зъб, който е правен и така нататък, но въпреки всичко усмивката ми вече не беше тази каквато беше. Тъй като се чувствам по-млада, искам да изглеждам по-добре, реших, че трябва да намеря вариант, в който да направя зъбите си перфектни, но не перфектни в стил изкуствено перфектни, а да изглеждат абсолютно естествено. Намерих невероятни отзиви за доктор Партенов. С извинение пред жена му, влюбена съм в него като отношение, като професионалист и мога да ходя и ходя редовно. Изключително съм доволна. Още с първия разговор с него лично, какво трябва да се направи, той знаеше какво трябва да направи с моите зъби, за да се получи този ефект, който е в момента. Много бързо направихме нещата, т.е. аз съм слушала, че става с месеци, вярно е дълъг процес, но много бързо се справихме, може би в рамките на месец успяхме да ги положим с всичките снимки, с изпиляването и съм много доволна, много. Задължително аз съм препоръчала вече 8 на толкова много мои близки, познати, а всеки, който ме е попитал за красивата ми усмивка, задължително чува 8.